Здравейте! Днешното видео е трети епизод към фамилията Плетки Брюш. Това е двуцветен английски ластик на две куки. Лесно се плете и в кръг. Приложиме за всяка прежда и сезони, най-добре стои на шалове и оверсайз пуловери. Плетката се стои от две бримки, един ред. Плете се на по-дебели шишове от обикновено. На мострата съм използвала куки номер 6. Тя е двустранна. От едната страна лицевите бримки са в единия цвят, а от другата са в другия цвят. И така, този двуцветен ластик английски се плете като едноцветния, с разлика в това, че имаме два конеца, един син и един сив. Те не винаги са от двете страни на плетивото. За да ни се получи този рисунок от едната страна доминиращо синьо, от другата страна доминиращо сиво, трябва да спазваме две неща. Първото, да сменяме конеца, веднъж сивия, веднъж синия, на всеки ред. И второто е, като обърнем плетката и започваме новия ред, бримките, които са наметнати, да изплетем, а тези, които са без наметка, да наметнем. И така. Започваме с синята и виждаме, че трябва да изплитаме опаковата, а да намятаме на лицевата. Сваляме крайната бримка. Опаковата изплитаме двете, на лицевата намятаме. Опаковата изплитаме двете, на лицевата намятаме. Изплитаме, намятаме. Изплитаме, намятаме. Изплитаме, намятаме. И така до края на реда. Стигнахме до края на реда. Сменяме цвета с сив. Обръщаме. Тук също изплитаме опаковите, намятаме на лицевите. Опаково, лицево намятното. Опаково, лицево. Опаково, лицево. Опаково, лицево. Опаково, лицево. И така до края на реда. Стигнахме до края на реда. Сега ситуацията е следната. Трябва да повторим тази страна на реда с синия конец. Сменяме конеца по нашите правила и трябва да изплетем лицевите, а да наметнем на опаковите. Намятаме на опаковата, изплитаме лицевата. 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 И така до края на реда. По този начин се получава така, че от едната страна всички лицеви бримки са от единия цвят, от другата са от другия цвят. Спазвайки двете правила, повтарям ги. На всеки ред сменяме цвета и намятаме бримката, която не е наметната, и изплитаме наметнатата. Това са нещата, които ако спазвате, ще получите ето този вид на плетката. Това беше за днес. Горещо ви препоръчам тази плетка и се надявам тя да добави допълнителна цветност в гардероба ви.
До утре! Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако урокът ви е харесал, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, летете с любов и бъдете щастливи. До скоро!